Avon представя цвят, който се усеща върху устните толкова добре, колкото изглежда, с новото червило Ultra Color Indulgence от Avon. Нашата революционна формула с свръхлек хидратиращ гел позволява на цветните пигменти да засияят за едно завладяващо сетивата усещане. Наслади се на 20 кадифени нюанса от Avon, марка номер 1 в декоративната козметика в България. Avon, ти правиш всичко красиво. Поръчай на своя представител или онлайн на avon.bg.